на борците. Аз съм наследникът, законно признат от времето за негов роднина. Аз съм богат, много богат. Имам богатство с име родина. Я не дойдя до кавала, след теб са викна запея. Песни юнашки хайдушки, песни за вещи войводи, да чуят моми и момци, по сборове и по седенки, юнаци по планините и мъже в хладни механи. Какви деца раждала българска майка юнашка, какви момци хранила нашата земя хубава. Кой не знае Чавдар войвода, кой не е слушал за него? Водил бе Чавдар дружина тъкмо до 20 години и страшен беше хайдутин за чорбаджи и турци, ала за клети сурмаци крилов бе Чавдар войвода. Кажи ми, мале, що плачеш? За тебе плача, Чавдаре, за тебе, дете хубаво. Ти са на още шарено. Ти си ми синко изличат, как ще те майка прижали? Хайдути, като да станеш, татко те из нощи да ходил. За тебе, синко, да пита, много ме е съдил и хокъл. Що съм ти, синко, пратила при войчо ти, а не при него? Ще идеш, синко Чавдаре, едничко чедо на майка, ще идеш утре при него. Рипна ми Чавдара с радост, че при татко си ще иде. Страшни хайдути да види на хайдушкото сборище. А майка, ядна, жалостна, дете си мило прегърна и пак зарида заплака. Дружина тръгва, отива. Пътят е страшен, но славен. Аз, може млад да загина, но стига ми тая награда. Да каже някой народът, умря сиромах за правда и за свобода. Потиго, народът ни тежко живял, горчив побил винаги хляба, но се за свободна държава мечтал и той за битка се стягал. Братя, работите са важни. Трябва да изпратим човек да се срещне с Левски. Той сега е у баба Тонка в Русчук. Стига сме скитали и гладували по тия краища. Наближава часът да бъдем полезни на отечеството си. България има нужда от нас. Трябва да помогнем. Длъжни сме. Да живее България! Да живее България! На река Дунав, скована в лед, кой страдалната наша родина денонощно обхождаше вред. Кой създаде безбройкови чети? Кой въстание готвеше? Кой през смъртта без кукиче в ръцете? Васил Левски, бе той е герой! Васил Левски, бе той е герой! Той е момък, печели сърцата за република чиста и свята. Би разказал мрака дълбок, вредом бил чакан и степет бил чакан. Левски апостол, смелият дякон. Дяконе, когато се освободи България, кой ще си торимца? Ако се бием с туците, само за цар, то сме глупци. Нам не ни трябва цар, а свобода и човешко равенство. А знаме ще имаме ли? Ще имаме едно знаме, на което ще пише чиста и свята република. О, майко моя, родино мила, защо тъй жално, тъй милно плачеш? Гарване, и ти, птицо проклета, на чий гроб там тъй грозно грачеш? Редом до Левски, под е стоял, за свободна България живота си дал. А белият Дунав с тях се вълнува, бунтовно се плиска, шумия лудува и гордо Радецки по Дунава плува и търси с очи Козлодуйския бряг. Аз съм Христо Ботев, български войвода на 200 четници.
тръгнали да се бият за свободата на отечеството си. Кълна се, че ще умря за свободата на България. Кълна се, че ще умря за свободата на България. Копривщица, 1876 година. Бунт, въстание. Скоро удрете камбаните. На оръжие, братя. Мили братя българи. Време дойде да свалим тежкото иго. Нека никой не мисли, че свободата се добива без кръв и скъпоценна жертва. Нека никой не чака друг да го освободи. Нашата свобода от нас зависи. Родите ни парини, бродил някога Раковски, средногорските земи, с конница летял Бенковски. В горда стара планина били се за свободата. С пушки, бойни знамена, Левски, Ботев, Караджата. Аз съм българско дете, с обич гледам планините. Моята обич се расте, че съм внуче на борците. Българио, за тебе ти умряха, една бе ти достойна заред тях. И те за теб достойни майко бяха, и твоето име само като мълвяха, умираха без страх. Тост, който падне в бой за свобода, той не умира. Него жалеят земя и небе, звяри природа и певци песни за него пеят. 3 март, чакам празник, светла дата. 3 март, ден рожден на свободата. 3 март, мир народът ни добрува. 3 март, днес България празнува. Днес България празнува! Герои, паднали за свободата, незабравими български чеда. Гордето слънце грее в небесата и блика бистра изворна вода. Гордето пеят птици и дъбрави, изрез чернозема семена. Признател на България ще слави безсмъртните ви светли имена. Аз съм българско дете, с обич гледам планините. Моята гордост се расте, че са внучи на борците. Аз съм наследникът, законно признат от времето за негов роднина. Аз съм богат, много богат. Имам богатство, име Родина! Благодарим ви. От коледжна традиция в такива дни българина да отпусне